И какво са хора? Аз съм Александър и вие тук с мен. И днес ще ви покажа как да си направите сайт. Между другото, вече съм качил втори епизод на... Мисля, че още не съм го качил или съм го качил вече, не знам. Втори епизод на фермата. Днеска има общо 4 бира, така че лайк и сабскрайб. Това е много труд от мене. Днес, както казах, ще ви науча как да си направите собствен сайт, който може да променяте, да изтривате. И да, общо взето безплатно е нещо. Говорим за безплатната версия, ако искате някаква платена версия, която има повече гигабайт платформа, ще трябва да платите, нали, колкото и да са парички, трябва да си платите. Първото нещо, което ще направим е, трябва да потърсиме самия Google, ако сме от браузъра, да кажем. Например, така изглежда ли Firefox и нещо такова, трябва да потърсиме самият Google. Сега ще ви покажа защо трябва да го потърсиме самият Google. Само да ми се отвори езиците. Пишем Google. Въпросът е, че трябва да сме се логнали в Google. Как да разберем, че сме се логнали, като потърсим на Google? Ето тук горе ще ни изпише дали сме се логнали или не сме се. Сега ще ви покажа. Ето, само да зареди. Ето, като сме се логнали вече тук, ще ни покажаме профилната ни снимка. Ето, профил в Google, трябва да се логнете. Така, след като сте се логнали, Google ще може да ви предостави сайтът, който вие ще искате да направите. По възможен начин. След като пишете сайт, ето по този начин, след което ще ви излезе Google Sites Seed Inc. След което го цъкате. И ако вече имате собствен сайт, той ще ви излезе ето тук. Ако нямате такъв, аз ще си го изтрия. Да, ето. Ако нямате сайт вече направен, ще ви излезе, започнете първия си сайт. След което трябва да цъкнете и това тук, плюсче, цъкате го. Така. Сега на мен ми изпрати съобщение, ако се чуете какво е това пранк, че сайтът се изтри от мен. Аз съм го изтрил. Ми пита дали аз съм го изтрил. Аз съм го изтрил, така че айде. Сега, разбира се, на всеки ще му зареди малко по-бавно, защото все пак това е нов сайт, който ще бъде направен. Така, след като сте вече във вашия сайт, така казано, е най-добре да си го кръстите. Ето тук имаме незаглавен сайт, махате го и трябва да го кръстите, да кажем някакво по-лесно име, а не аз съм Алекс, нали, нещо такова. Кръстате го по по-лесен начин, като, например, аз ще го кръста моя. Ето, Алекс. Сайт. Мама, стара, как ми се щупите камерата? Алекс, тест. Абе, брат, защо така пада тази камера? Извинявай, само да попитам. Алекс, тест. Аз ще го включа. Ще го напиша. alextest.com. Нали, вие може го кръстите по някакъв друг начин. Аз поне искам така. Да го кръста. Алекс, тест. Така, след което, като сте готови, тук може си изберете някакво лого на страницата ви. Лого, добавяне на лого. Като, ето тук, натискате и може да си изберете качване на лого. Като може и да натиснете избор. Като натиснете избор, ще ви излезе по принцип тук вашите снимки, които, да, не е хубаво да гледате. Ако искате да си потърсите снимка от галерията, ще отидете тук Google Drive. Аз не искам в случая. Ако искате в Google, от Google да намерите някаква снимка, отидете тук Google търсене на изображение, след което си пишете какво искате. Да кажем, аз ще напиша тест за моят сайт, поне. Ето това.
искам да кача, да кажем. Като сме го цъкнали вече, отдолу ще ни качваме ето така. И логото ето ни излиза. И ето имаме тук алтернативен текст. Като може да си добавим някакъв алтернативен текст, като можем. Чакайте само. Не, ами. Арабе, нещо става. Добре, да кажем така. Тест сайт. Как лагва? Ето, тест сайт. Може да напишем. Аз поне така ще напиша. Защото това искам да напиша. Тест сайт. Ето така, тук имаме долу икона на сайта, като примерно някой ви търси сайта и знаете, като изпишете в Google, да кажем, Ozon.bg, ви излиза, нали, линк към Ozon.bg и отстрани имаме една иконка на Ozon.bg. Вие може да си изберете такава, като от избор ще ви покаже тук, ако искате от Google тук, ако искате от нали, снимките си тук. Като аз, например, искам да напиша тест отново. Пак ще кача тази снимка. Ето тази обаче, този път ще кача, за да не е нали, толкова. След като тук цъкаме. И тук вече си имате пак нали, тестинг и да. Като искате да го премахнете, цъкате тук. Нали, искаме да го оставим, просто цъкаме някъде другаде. След което тук имаме заглавие на страницата ви, което е, може да си въведете някакво рандумче. Като аз, например, тук отгоре може да си избирате какъв искате да ви е размерът на името на това. Аз искам да ми е 18, например. И пишеме, аз поне ще напиша така, тест сай. Да. Ето така да кажем, искаме. Тип горен пунктур. Тук можете, тип горен пунктур, като може да го преместите, да кажем. Тип горен пунктур, банер. И можете е така да го преместите тук, да кажем. И тук, като цъкнете на едва, промяна на изображение. Ще избор на изображение цъкате, след което цъкате при по... И тук може да си изберете някакъв, да кажем, някакво изображение. Като аз, например, искам това. Цъкате го и цъкате и тук. И е така вече ви се показва. Ако искате да добавите някаква картинка тук, тип горен пунктур, контур или нещо такова, и корица мога да сложиме, като тук мога да добавиме, ето по този начин, като цъкнем нов прозорец и напишем някаква снимка в Google, например, тест, майка му стара, как падна камерата, добре, като тук напишем, да кажем тест, ето пишем по този начин тест, тест, пишем в Google, ако искаме, нали, ако искаме да изтегнем снимка, да кажем на кучета, пишем кучета, след като отиваме на изображение. Отиваме на изображение и тук просто може да, ето така, задържаме с нашия бутон и го преместваме така натам, след като го слагаме ето тук. Готово. Би трябвало вече да се качива и снимката, нали, изображението ни. Готово. Сега, като сте го избрали вече това, ето така да кажем. Отивате тук, ако искате да пишете нещо, отивате тук. Добавяне на долен контур. От контур, или там както ви се казва. Само искам да си наместа камерата хубаво. Защото наистина много пада. Извинете за което. Знам, че графиката така е ужасна. И контур. Цъкате го и тук мога да напишете. Да кажем, аз искам да напиша. Ето това, пишете си нещо. This. Right.
сайт, а тук мога да сложим така тест. Пишеме си каквото искаме. Нали, отиваме на долу. И тук, като избираме, мога да сложим някакво заглавие рандом. Като цъкнем заглавие и пишеме каквото искаме. Тест, кажем. Като тук мога да сложим да нормален текст и тук мога да си избираме какъв текст искаме. Така, как да слагаме и тук снимки, пак отиваме тук, нали, в Google, търсим каквото искаме и пак по същия начин задържаме, отиваме и го слагаме тук. Тест, 100% маркетинг и така. Готово. Като искаме вече да го публикуваме сайта, отиваме тук на публикуване, ето тук горе, и ще ни излезе web адрес. Като може си създадеме web адрес. Като е най-добре, например, ще си напиша ммм. Само да сме на български, за да мога да... Така. Тест. Сайт. Тест сайт. Точка. Но отиваме тук. Ук. Най-добре е да напишете по този начин. Точка ук. Аз, нали, така искам да е. Ко.ук. Ако, нали, не искате так, на мен не ми го приема така, значи ще напиша тест сайт. Тест сайт. Хайде бе, мама ти стара. И трябва ви го приеме, нали? Понякога е така, нали? Мога да сложите и цифри. Явно трябва. Като тук, пак като цъкнете това, тук мога да си избирате. Но най-добре е да не го цъкаме това. Споделяне за хора и групи. И тъй нататък. Готово, готово. И тук, кои хора може да виждат сайта ми? Сайтът ми, най-добре да си остане на всички, ако искате, разбира се. И да, след като цъкаме публикуване. И тук ще ви изпише сайтът ви, беше публикуван успешно. Но това е малка лъжа така от тях на страна, защото сайтът ви ще се публикува точно след 24 часа, ще е вече на свобода, така казано. И ето ни го нашия сайт, който е. Лично аз сега искам да го изтрия моя, защото не ми харесва, нали? Това е все пак тест сайт, така че ако искате да го промените, отново пишете сайт, след което отцъкате там и ще ви излезе, че вече имате сайт, искате ли да го промените, цъкате искам да кажем, и да, след което ако искате да го изтриете, отидете и тук, и тук. Ще ви, тук няма да ви излезе, значи ако искате да го изтриете. Ето сега ще ви покажа какво трябва да правите. Ако искате да го изтриете, просто най-спокойно. Ето така. Отивате и пишете отново сайт. Сайт по същия начин. След което пак цъкате тук. Ето тук. И тук, ако имате, и тук ще ви излезе като влезнете вашия сайт. След като цъкате тук и цъкате на премахване, ако искате да го изтриете, после тук и вече изтрите, ако искате поне. Благодаря, че гледахте видеото, дайте лайк и се абонирайте с камбанката.